Имам шесто чувство, че в този епизод цифрата 6 ще бъде крайъгълна. Господине, вярвате ли, че цифрата 6, чифрата? Цифрата 6? В цифрата 6 не вярвам, но в цифрата 6 вярвам. Най-малкото, че моето число на живота е 6. 6 без 10 ли? Не, аз съм само 6 без 5. Момичета, знаете ли какво е това и за какво се ползва? Да. Какво е? Ви не му знал точно името, но се ползва за отвинтване на нещо, примерно, или за завинтване. Добре. Горе-долу. 600 грам. Добре. Вау! Колко тежи един шестограм? Със сигурност не е 6 грама и нито 600. Той ще те питам нещо готино. Няма да Айде питам. Рокси, знаеш ли какво е това? Не. Някаква идея поне? Винче, да речем някакво. Винче? Но за жените това всичко е инструмент. Всичко е, всеки инструмент е винче. Знаеш ли какво е това? Не. А ти? Това... нещо като гайчен ключ, ама го слагаш и го правиш. Какво е това? Това е ключ за откриване на... Ма как се нарича? Една дума. Геодори. Гедоре. Ключ някакъв е. Близко, топло. Ключ обачката. 600 Грам? 600 грам! Как се сетихте направо малко? Колко тежи един 600 грам? Нямам представа. А за какво се ползва? Развива разни неща. Това е за него. Добре. Ключ. Как се нарича? Това е нещо като 600 грам. 600 грам. Добре, колко тежи един 600 грам? Къде да знам, той... Те зависи от ключа, как ще... И колко ми ще тежи един 600 грам? 100-200 грам. Ти ако ми продаваш сама в магазина, ще забогатееш много бързо. Това е геобразно металче. Къде да знам? Това е някакъв ключ, смисъл нещо се отвива или завива с него. Знаеш как се нарича това? 600... Ъгълник. И мъжете пак ти пишат 6. Виждала съм го, но не знам точно как се казва. Брат, ти знаеш как се казва? 600 грам? Ей, браво! Това е 600 грам. Знаеш колко тежи един 600 грам? Ти? 70 грама. Тренирам леко атлетика и по принцип блокчетата, от които стартираме, имат точно и такива неща, с които се захващат за земята. На такова ми прилича. А на какво разстояние бягаш? 100-200. 100-200 ти спринтьорка? Да. Може да спринтираме някой път заедно и с кревата. Здравейте! Как сте, госпожо? Четирилистни детелини ли продавате? Това е за това чадъкче. Това е това, където се отвиват разни неща. С това с различни приставки. Мисля, то слага на някаква приставка. Не знам. Това е Мисля, такова 600... да, така, 600 грам. 600 грама. Колко тежи един 600 грам, знаеш? Не, 10 грама, примерно. 6. С каква буква започва? Ш! Не. 600 грам. Господине, знаете ли какво е това? Естествено. Какво е това? Това е ключе 600-грамно с геобразно. Казва се още лимбусно ключе. Ти ли си бе? Ти ли си бе? Маймуно, къде ходиш? Много здраве на Милен Цветков. Добре, господине. А знаете ли колко тежи един 600 грам? Естествено, че знам. Шлепорко, ти къде ме търсиш мене? Колко тежи? Много. Дай да пипнеш, ще ти кажа. Това е грамове. Да. Не е тежко. А материала знаеш ли какъв е, като си отворен? Алумини. Никел, хром, ванади. Много си зле. Имаш още да учиш.